Госпожо Кирянова, една цветна, прекрасна ароматна градина е тук до нас. Тези цветя са ви подарък специален от гостуването ви вчера в Благоевград. Разкажете ни за тази емоционална среща. Ох, отива си месец март, пролетая на бъби, на пъпи, на цъфтя и толкова емоция събрах с нощи, че малко е да говоря един час за вълненията, за интервютата, които дадох за телевизия и за радио. Как бързо се научават новините сега с Фейсбук. Най-ме зарадва една жена, която професора вече откриваше срещата, задъхана, запахтяна. Тък му вика, свърши интервюто с Катя, идвам да я видя наживо. Много емоционално от Симидли бяха дошли от Кюстендил. Библиотеката и на надстройката горе терасата беше пълна с хора, интелигентни, дякови, гоциви, Вържийска, Христина, много поети. Изобщо се получи една много духовна, извисена среща, за която отдавна жадувах. Просто пандемията ни беше капсулирала, нямахме изяви, но сега се редат покани и покрай предстоящата седмица на детската книга. И днес имам една. Но тези цветя са купени с любов и поднесени с любов. Аз също ги приех с много вълнение и с трепет, защото след децата най-много обичам цветята. Какво представихте на вашата публика в Благоевград? Ами това са пандемичните ми рожби. Книги, които в Петрич още не съм представила поради ремонта на читалището, но ще дойде и този ден. Това са 5-6 книги написани, издадени. Готвя шестата, която ще бъде по-различна, малко с селски хумор и с новелка. Това са книги, които са ми деца. Те се родиха в един много труден за мен период, загубих много близки хора. Не съм само аз, разбира се, в залата имаше такива изстрадали души, по 10 човека загубили. Споделих ми тази мъка, но в... Болката се ражда и истината. Болката е едно много дълго чувство, което искаш да изпъдиш по някакъв начин и аз намерих този начин да пиша. Това беше моето спасение. А пък внучката и правнучката бяха такава емоция внесаха. Тя грабне ли книжка, надявам се, че ще обича книгата и може би пък нещо да наследи от баба. Дай Боже, както се казва, кога да очакваме новата ви книга? Аз я подготвям вече и така сега се радвам, че новелите се читат много, да не пропусна да ви подаря. Идват при мен хора, които не са спали цяла нощ, за да прочитат тези 300 страници истински истории човешки. И любовни, и драматични, и които съм пазила в сейфа моето сърце. Много години, половин век не съм ги споделила, сега ги събрах в най-тежката корона. И знаете коя е тя? Това е трънения венец на Исус Христос. Не кралската, не царската, не на принцесите и не на красавиците корони. Тази корона се носи до край. Желая успех! И аз ви благодаря, че уважихте този наистина паметен ден. С радост ще нося тези подаръци. Кирил Костов, макар и болен професор, дойде с съпругата. Подари ми този лилиум и неговите 3 албума, в който има и мои песни.